И здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си направите аватарче като моето такова на Skype. Да, сега гледайте. Влизате в браузъра си и пишете Minecraft Avatar Maker. Цъкате Enter. Трябва да ви излезе това. Minecraft Avatar Maker. Сам това. Цъкате го. Ако сте с платена игра, тук пишете името си, но аз не съм. Затова Choosing File. Ако имате, трябва да свалите скина в компютъра и идвате на Downloads. И, например, искате ето този скин, какъвто аз сложих. Чакате Start Making an Avatar. Сега, тук намествате колко да ви е голям скина. От Default, това е скина в Minecraft. Face Only е само лицето. Rounded, това е смешно. Остава. Tail е според мен най-хубаво за такъв аватар. И Shorts. Така. Тук избрате колко да ви е голям. 20 най-малък, 100 е много голям. Според мен 40 е добре. Тук гледате колко да са ви тези очертания. Според мен е добре. Опа. Е 2. Ето си е на 2. Start Boost. Тук около вас какво да е. И аз ще се поставя на това. Сега си избирате какъв цвят да ви е това. Аз, например, ще избера зелено и цъкате ОК. Така. И след това изберете какво да ви е другото и нека да е тъмно зелено, например, и се получава това. Finish Download. Цъкате Download. Избирате какъв размер. Ето така, айде аз ще си го сложа. Вече си го имате в компютъра. И така, отиваме тук. Download. И цъкате тези числа и вече си имате своето аватарче. Може да си го слагате в Skype, както мен. И други